Отиваме на мисия. Някой ми е откраднал слушалките, кейсчето. И сега взех тротинетката на един колега. Сега оставаме тротинетката в колата, качваме се на колата и отиваме до близкото градче, за да си намеря слушалките. Ужас. Скрих тротинетката на едно място, защото не можехме да я качим в колата. Надявам се някой да не я открадне, защото не е моя. Момчето не обича да си дава тротинетката. И ако не успея да си намеря слушалките и някой открадне тротинетката, просто ще имам един страхотен ден. Wintertime? Back to California. Мале мила, и аз мислех това цялото нещо да го взема с тротинетката, просто никакъв шанс ще да ме остави някъде по средата на пътя. Имам 15% батерия, никакъв шанс да бях дошъл тук. Let's see. Буквално ги намерихме тук са, сега пуснах звук и се чу. Мислехме, че са в някои от тези коли там, но не са тук са. Maybe they are showering, I don't know. Oh, thank you so much! Oh my god, that's I gotta tell him, let me take a picture of you. yeah. If I was in Bulgaria, this would never happen. Тук са. I said like nobody took it on purpose. I was like, No. И той ми помогна, за което много му благодаря. He tried to chase you down the street. Oh, really? Go around in circles. And you know what? I was running because I... I Yeah, let's make a photo. so happy. Yeah, Yay. like ready? this. Great. Thank you. Thank you so much. Let me hug you. Have a great Have a great night too. weekend. Good night. Good night. И аз сега да видим дали тротинетката е тук, защото ако я няма, просто... the parking spot. Let's see now. Is it there? Oh yeah. You sure? What is it? I don't even know. Look how good I'm. Oh, yeah! You did a great job. Мале, ако види това, къде съм скрил тротинетката, просто ще ме убие. Но, варта, че ни няма абсолютно нищо. And then you could ride around more. Вижте той с какво е. Ето моята тротинетка. Имам една черта. They used to have these art sculptures out. Дали да пробвам да покарам на това или ще се пречукам? What if I try? You think I can get up the curb? You can? Think so? Oh, I made it. yeah, but be careful. It has to be on both sides. Okay. See now Aha. So then you take one off, and then it deactivates. Okay. Wait, like so my foot's flat, so it's on both sides, right? You have to slow it down, so it deactivates. You have to be going very slow. If you can't go slow and you're stuck with it on, the only way to get off Is to jump? is to jump with both feet. Oh my But god. both feet. So I'm here like this. And then I'm going there, right? No, First, this is actually the back. okay. And now to deactivate it, your front. Oh my. You either have to jump with both feet, or you have to take your front foot. Wait. You got it. You're pretty good. No, I'm not. So now, if I want to deactivate it. Yeah, Activate it. like that. Yeah. And once you're on it, yeah, you just shift your hips forward to go forward, and shift your hips backward to go backward. Might want to move your foot so that you have more balance with the ball of your feet. You know, like in tennis, Yeah. you stand with the ball of your feet. I don't think it is. I'm good enough to stop. That's all. Once your foot is activated, you just shift your hip. Yeah, but it's not that easy. If you feel like you're gonna fall off, Yeah. you just get low. Ако наистина си мислиш, това мога да го направя. Мисия успешна, за което съм много радостен. Същото нещо ми се случи в България миналата година по това време. В Paradise Mall си загубих една от слушалките. Опитах се да я намеря и се оказа, че е в някакъв забутан квартал. И никакъв шанс да отида там и да се занимавам за една слушалка. Исках да я намеря, постоянно ми даваш някакви различни локации, не беше възможно. Споделих на шефовете ми. Най-интересното беше, че аз си загубих слушалките, а на другия ден предстои ние да направим giveaway, в който подаряваме AirPods Pro Second Generation в TikTok на giveaway.
И един от шефовете Смелин от мен на другия ден ми беше подарил слушалки. Мите, благодаря ти много, жив и здрав бъди. Това са слушалките, които бях накосан да загубя за втори път. Радвам се, че за тук не съм ги загубил. Много мразя да губя неща. Бях на смяна, когато това се случи и си казах, нека просто ми мине смяната, нека обслужа всички хора и не го мисля, защото не искам да си ядосвам за някакви материални неща. И още повече да се афектирам от просто някаква вещ. Това в България не би се случило, защото аз съм си ги губил и видях от опит, че не можах да ги намеря, нито някой ми ги върна. Тук хората са добри и за устройства, за някаква такава техника изобщо не ги интересува и когато нещо не е тяхно, го връщат, защото те знаят, че така или иначе не могат да го използват. Аз просто ще ги заключа тези слушалки и те стават неизползваеми. Добро утро! Отивам сега на работа и си мисля за това, което се случи вчера. Вие представяте ли си, че приятелят на тази бабка вчера ме е гонил, за да може да ми даде кейсът на слушалките, но аз толкова много бързах за работа, че съм тичал. И то просто, наистина не мога да си представя картинката. Аз изпускам слушалките, докато търся нещо в чантата. Започвам да тичам, защото имам 5 минути. Аз просто толкова бързо трябваше да стигна до работа, защото закъснявах, че не мога да си представя как човека се опита изобщо да ми ги даде. Но да, важно, че са при мене. Сега отивам да изкарам една смяна 6 часа като продавач-консултант и след това ще бъда сервитьор на едно шоу. Косата ми изобщо не е добре, но сега не ми се занимава да я оправям. Времето е хубаво. Тук през деня става много задушно. Ако влажността във Варна, Бургас през деня е около 50-60%, тук е 90%. Просто не мога да ви опиша за какво време и за какъв задух говорим. Излизаш и вече си потен. И вече целия си в вир вода. Прибираш се, къпеш се, излизаш от банята, отново си потен. Не може да ти изсъхне косата цял ден от пот. Много е топло, много е задушно и просто не знам какво ще бъде в средата на сезона. Ще става още по-зле. Това са спадрилите, които нося на работа. Не съм си ги купувал, аз от тях са ми предоставени и се радвам за което, защото нямам да извадя $575 за обувки. Много се радвам, че са ми предоставени от тях тези обувки, защото аз лично не бих дал почти $600 за чифте спадрили. Но както виждате, тук има най-различни и всичките са направени от различни шалове, като например Gucci, Hermes, Louis Vuitton. Дори има стол, който струва $2495. Как изглежда? Миналата седмица продадох същият стол, само че без облегалка, като табуретка, за $1300. Стол. Общо взето да, американците си купуват, радват се и харчат парички, което няма нищо лошо. Тук сега ще изкарам една смяна до 6, след което отивам да се сервирам на шоу. Ето гледката, която гледам по цял ден. Оживено лице, минават много хора. Има и картини, като например тази за $2500, тази, която е като тикче такова verified в Instagram, $995. Ето тук отново картина с шал, този е на Емилио Пучи, както може да видите. Този не съм сигурен кой шал е, но някой от вас, ако е по-запознат, може да напише в коментарите. Тази картина е много хубава, харесва ми. И цената ми харесва, почти $3000. Тази картина е с два шала, с Louis Vuitton и Hermes. Тук май няма шал. Тук отново има Hermes. Медальон 9 карата злато. Реално той не е златен, просто като цвят се води такъв. Иначе спрямо цената си $1000 е. И въпреки това не е златно. Но е античен медальон от преди 100 години. Тук има $1, перличка, портмоне на Gucci. Има портфели, мъжки, дамски.
Ето тези гривни са много интересни, защото всички те са направени от луксозни коли, които за нищо вече не са ставали и просто взимат хубавият материал от вратите, от калниците, от предните капаци и се заиграват с самият материал, с лазер, едва ли не го пилят. Аз така да си го обяснявам, защото и по самия допир и това, което така се усеща, е точно това. Това е книгата, която чета в момента, The Power of Now. Ако някой е чел, може да ми каже дали му харесва или някакви препоръки. Това в момента са хора, които си тръгват просто, защото им казах колко пари струват изпадрите, от колко започват нашите цени. Ще изкарам тук още 2 часа, след което тръгвам към следващото място, на което ви казах, че съм сервитьор. Та да, може да напишете някакъв коментар с интересни книги, които бих могъл да прочита. Не, че имам толкова времето да го правя, но просто ми е интересно коя е книгата, която винаги бихте препоръчали на ваш приятел и задължително всеки би трябвало да прочете. Само вижте колко е подредено. Само вижте. Имам 10 минути до започването на смяната ми и заради това ви поздравявам с това пияно и с тази гледка. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така, моля ви не забравяйте да го харесате, да коментирате нещо, да го споделите, защото аз знам какво правя по цял ден, но искам да покажа и на вас. И ми е важна вашата обратна връзка. Благодаря!